Здравейте, казвам се Мери Пери и съм директор на клиничните изпитвания в Zone Labs. Днес съм тук с Dear Barry Sears, президент и основател на Zone Labs. Dear Sears, благодаря ви, че сте с мен днес. Благодаря ти, Мери. Да, и така, Dear Sears, искам да поговорим за зоналните полифеноли. Може ли първо да обясните защо зоналните полифеноли са различни от другите полифеноли, които се предлагат на потребителския пазар? Полифенолите са много важни за човешкото здраве, но те са важни, те са по-важни, ако попаднат в тялото. Така че отново трябва наистина да разгледаме три неща. Първо, силата на полифенола, бионаличността, способността на този полифенол да се абсорбира от тялото и накрая безопасността на полифенола. Така че нека се потопим в потентността. Можеш ли да разшириш малко по тази тема? Полифенолите се намират в цветните плодове и зеленчуци, но са в много ниски концентрации. Затова препоръчват да се ядат по 10 порции плодове и зеленчуци на ден. Това са много плодове и зеленчуци. Така че, за да си набавиш достатъчно полифеноли, трябва да ги концентрираш. Трябва да направите екстракти. И това е един от проблемите в индустрията, че замразявам плод или зеленчук и казвам, че има полифеноли. Така е, но няма много от тях. Всъщност никога не се посочва точно колко полифеноли има, защото е трудно да се измерят. Едно от нещата, които правим, е да измерваме нивата на полифенолите във всяка от нашите партиди. Така че знаем точно колко полифеноли има. И тогава, Dear Sears, нека поговорим малко, защото това надгражда темата за бионаличността. Какво трябва да знаем за бионаличността на нашите полифеноли? Няма значение колко има в капсулата. Важното е колко попада в кръвта ви. Това се нарича бионаличност. Повечето полифеноли практически нямат бионаличност. Те са или неразтворими във вода, или са под формата на полимери, които не могат да се абсорбират непокътнати. Те са добри за червата, но не са много добри за кръвта. И затова сме избрали да се съсредоточим върху двата полифенола, които имат по-голяма бионаличност. Едните са кокосови полифеноли, а другите са маки полифеноли. Сега, от кокосовите полифеноли, може би около 10, може би 15% са мономери, те могат да се абсорбират, което означава, че около 85% не се абсорбират. Маки полифенолите са дори по-добри, защото около 95% са мономери, което означава, че се абсорбират, което означава, че дават най-голямо количество ползи с най-малко количество продукт. И това е едно от ключовите неща, когато говорим основно за бионаличността. Не е важно само колко има в капсулата, макар че и това е важно, а колко от него всъщност попада в кръвта ви. Dear Sears, какво ще кажете за безопасността? Какво трябва да знаем за безопасността на полифенолите? Безопасността е важна за всичко. Затова всъщност, когато говорите за хранителен продукт, той е гарантирано храна. Добавките не са храни, но полифенолите могат да бъдат храни, ако имат така наречения статут, общо признато като безопасно, или GRAS статут. Полифенолите, които използваме, какаовите полифеноли и маки полифенолите, и двата вида имат GRAS статут. Това означава, че са преминали през обширни токсикологични изследвания, за да докажат пред външни органи, че всъщност, да, концентрирали сме полифенолите, но не сме концентрирали токсични вещества едновременно с тях. И затова, когато видите нашите хранителни продукти, които съдържат нашите какаови или маки полифеноли, те са етикетирани като храни, а не като добавки. Това е още един отличителен фактор между нашите полифеноли и всичко останало, което ще намерите на пазара. Нека се върнем, например, на въпроса за потентността. Необходими са ни високи количества. Те трябва да бъдат бионалични и трябва да бъдат безопасни. Отлично. Dear Sears, винаги ми е приятно да разговарям с вас. Благодаря ви много, че днес просветлихте всички относно полифенолите на Zone. Много ви благодаря.